Здравейте, приятели! Днес ще направим едно интересно видео с розовата ми тениска съм и не случайно, защото ще разопаковаме розов геймърски стол на Genesis Nitro 720. Обикновено, когато правим ревюто на столове, съм притеснен, защото отнема доста време и пот. Самото сглобяване, да иначе тестването е супер, защото си седиш просто комфортно и си разцъкваш стола. И мисля, че и този път ще бъде тегаво. Да, отново има 600 грам, ние имаме винтоверт. Обаче нямаме 600 грам за винтоверта, така че ще трябва на ръка да го сглобявам отново. Давайте да започнем да видим какво има в комплекта. Основата. Метална, естествено. Но между другото лекичка. Ето тук ни е механизма, който се слага отдолу за повдигане и сваляне на стола. Окей. Между другото изглежда доста приятно на живо. Genesis Nitro 720 се предлага в два цвята. Има го в розово и черно за дамите и не само за дамите, като цяло за хората, които не се притесняват толкова от сексуалната си ориентация, предполагам. Но също така го има и в черно и червено. Малко по-класическо геймърско комбо. Стол е изработен от еко кожа, но се усеща доста добре на допир. От това съм доволен. Ето я и седалката. Този стол издържа до 150 кг товар, така че абсолютно всеки от вас няма за какво се притеснява. Е, абсолютно всеки не баш. Последното нещо, което търсим тук. А, не, последното нещо всъщност. Genesis при Nitro 720 включва в комплекта две възглавнички. А в Nitro 650, който е буквално само с 50 лева по-евтин, няма никакви възглавнички. Тук имаме такава за главата и за ломбалната опора, долу на кръста. Ето ги двете облегалки, защото с различен бъбъл рап, нямам идея. Опитам се да разопаковам всичко и всичките бокуци да ги държа вътре, да не разпиляваме бокуци навън. Да, вече последното нещо. Тук ни е помпичката, която е за повдигане и сваляне на стола, само че ни трябва макетния нож да отворим. Заедно с колелцата, предполагам. Добре, тези елементи се слагат отстрани на стола, предполагам, за да скрият грозните 600 грами болтове. А това е първото нещо, което правя всеки път буквално. Оп. Готово. Чиста работа. Пуснах една прахосмукачка преди да почнем това видео, защото предположих, че доста време ще съм на пода. И да, това се оказа така. Слагаме колелцата. Малко повече трябва да се натиснат, за да влезнат хубаво. Добре, готови сме с най-лесната част. Сега остава трудната част, която е винчета, болчета, гайки. Инструкции обаче. Аз казах, че не ми трябват инструкции, обаче трябват ли ми инструкции всъщност? Не знам за инструкции, но стикери на Genesis има. Ето ги инструкциите. От долната страна на седалката. Тук внимателно, защото не искам да разрежа кожата. Еко кожата. Първите стъпки ги направихме без тях. По-скоро ме ми е важно да видя болтовете. Кой за къде е. Ето тук за подлакътниците, за гърба и за механизма отдолу. Абсолютно всичко е написано. Браво, супер. Genesis са го написали тук отдолу. Ето пише си фронт, насочваме го към предната част. Това ми е любимата част от сглобяването на всеки стол, между другото. И след това съм изпотен като Веселин Маринов. Ето това не ми харесва при сглобяването на почти всички столове, между другото. Когато хванете за по-дългата част 600 грама, винаги тя се заклещва някъде и не може да мине, не може да направи един цял оборот. А винаги дългата част е по-удобна. Не знам кой беше казал това. Питагор ли беше казал? Достатъчно дълъг лост ми дай, ще подигна и земята. Някой го беше казал, със сигурност си е прав. Тази част стегната вече. Сега ще сложим подлакътниците. Тук между другото мога да си правя пълни обороти отдолу, което е добре, ако не изпусна 600 грама, естествено. В инструкциите пише първо да сложим облегалката, само че ние не следваме инструкцията. Тук просто трябва да хванем от двете страни. С болтове от тая и от другата. Това ми е стратегията тук. Първо ще сложа горните болтове, но няма да ги стягам до край. И след това ще наместя седалката просто да излезе дупката и за долните. В момента изглежда малко странно. Изглежда все едно си е счупил гръбнака стола. Така. Стягам се и от тази страна хубаво. Между другото ми направи впечатление, че тук има цип, което означава, че може да си свалите тази част. И ако много се потите, има много потни дуели, докато играете, реално можете да изпарете тази част. На седалката не виждам да има цип, което означава, че ще трябва да внимавате, може би се усещате с кое по-точно. Последното нещо, което ни остана, са ето тези капачета, предполагам, нека така да ги наречем. Тук също има ляво и дясно, между другото, защото от дясната страна е малко по-издадено, така че това тук от лявата част. Добре, сега вече друга работа. Изглежда доста по-добре, отколкото
Ето така. Сега може би си мислите, че сме готови, но това не е всичко. Имаме един последен штрих тук. Дженези са обърнали внимание към детайлите. И имаме едни 4 капачки, които се слагат тук отстрани. Просто отново, за да скрият и тези дупки. Ето така, изглежда още по-изчистено. Да, доста по-добре. Но аз съм доста доволен, между друго. А, не сме готови. Въобще не сме готови с глобяването. Просто по навик, понеже имам Genesis 650 и отново казвам, той няма възглавнички. Защо Genesis? Защо? Този обаче има. И предполагам, че тук в ципа. Е, тази възглавничка как се слага тук? Просто е така. Какво? Възглавничката за ламбалната опора просто се остана така. И е това, така ли? Няма нищо, което да я крепи. Окей. Тук имаме два варианта. Единия отгоре, ето така можете да сложите ластика. Другия, всъщност, ако искате да ви е малко по-клин, но няма да се държи толкова здраво възглавницата. Ето от тук. А, всъщност добре са го направили, бе. Държи се добре възглавницата. Не е никак зле. Малко по-хубаво е, но ако искате да ви е по-стегнато, директно отгоре давайте. Я пробваме най-накрая. Да, между другото се усеща добре и възглавничката може малко да се регулира всъщност. Добре, аз сега си сядам, си почина, т.е. ще тествам стола и ще се върнем в някои следващите дни. Това е G-Rex Venom Edition версия 3. Достъпна геймърска конфигурация без никакви компромиси. С опции за апгрейд и 3 години гаранция. Елай, избери G-Rex Venom Edition от Desktop.bg. Ето ни сега, няколко дни по-късно и днес отново съм в розово, да съм в тон с ревюто. Розов свичър, розов стол, мисля, че изглежда доста готино. Сега е момента, в който ще споделя моето мнение относно Nitro 720, след като вече съм го използвал. Има доста неща, които ми харесват и едно нещо конкретно, което не ми. Да започнем първо с нещата, които ми харесват. И първото е сглобката, може би най-важното. Сглобката е доста здрава, няма луфтове по този стол, когато се облегна, няма скърцане или пък облегалката не се дърпа назад повече, отколкото е нужно, просто защото има някакъв луфт. Подлакътниците също са доста стабилни. Много мраза подлакътници, които когато съвсем леко ги натиснеш и те започнат да се мърдат. Всъщност тук всяка една позиция вие усещате, защото штраква подлакътника, но не чак толкова лесно да ги разместите. Предполагам, че повечето от вас няма да ги месят постоянно. Ще имате една или две позиции, на които те ще ви бъдат удобни. Има много стола, на които просто си слагам ръката, си почине и почва да се въртат наляво надясно и това въобще не ми харесва. Тук е доста стабилно това и нямам никакви оплаквания. Подлакътниците се движат в три различни посоки. Първо нагоре и надолу, второ напред и назад и наляво и надясно, така че може да ги конфигурирате доста по вашия вкус. Друго нещо, което ми направи впечатление, е седалката, която е доста широка и дори аз съвсем спокойно мога да се отпусна, да си разчекна краката и да се чувствам доста комфортно. Имайки предвид, че стола е розов, очаквам той да е за женската аудитория, но съвсем спокойно и тези от вас, които са така малко по-едрички, по-високи, по-големи, ще се чувстват комфортно в този стол, което аз не го очаквах. Тук отдясно се намират и двете ръчки. Едната е за регулиране на височината, а пък другата е да можете да се излегнете по този начин. И да, между другото, само ми липсва една табуретка отпред, на която си опъна краката и буквално мога да заспа, ако още в момента се виждам в кадър, между другото. Възглавничката за главата също ми хареса доста, защото има някои различни начини, по които можете да сложите и освен това, можете съвсем спокойно да си нагласите, така че да пасне на правилното място и да се чувствате комфортно. Единственото нещо, което не ми харесва, е тази възглавничка отзад, която стои на кръста и просто няма никакъв начин тя да се закрепи. Което на мен не ми харесва, защото просто когато стои долу на стола не е чак толкова удобно. На мен ми е по-удобно, когато си я вдигна малко по-нависоко, да ми даде хубав сапорт на гръбначния стълб. Наистина така се усеща много комфортно, когато си я наглася и е във въздуха, а не долу. Но просто няма как да стои във въздуха, защото няма за какво да се захване тази възглавничка. Искаше ми се по заводски начин Genesis да измислят някакво решение на този проблем, но аз поне мога да си го правя, просто го имайте това нещо предвид, може би отдолу на вас няма да ви е удобно. Също така без възглавничката също е доста удобно, но пък ми се иска нещо меко на кръста, което да ми дава допълнително сапорт на мен. И самата възглавничка не е никак лоша, отзад има цип, така че реално можете да махнете пълнежа отвътре и да я измиете на мивката, да завършите. Въпреки че стола е с еко кожа, тя не се усеща никак зле и единственото нещо, което ме притеснява е просто светлият розов цвят, който лесно би се изцапал, ако обичате да ядете пред компютъра или да пиете много напитки, просто трябва да внимавате, все пак това розово
ще се изцапа много лесно. И общо взето това е ревюто на Nitro 720 на Genesis. Един стол, който е в така малко по-висок ценови клас, не е безбожно скъп, но предлага доста функции и всъщност доста комфорт като за геймърски стол. Аз обикновено предпочитам ергономични столове, например ASTAT 700 на Genesis. На мен лично много ми харесва и в работата го използвам ежедневно него. Просто ми е по-комфортен, като цяло предпочитам по-дишаща материя от кожата и ASTAT 700 на Genesis е по-подходящ за мен. Но ще оставим линкове в описанието за Nitro 720, също и за ASTAT 700. Напишете отдолу в коментарите вие какво мислите за него и какъв стол вие използвате. Геймърски, офисен, ергономичен или пък кухненски стол. А защо не и табуретка? Не знам, но би ми било интересно да чуя отдолу в коментарите вие на какво цъкате ежедневно и дали уважавате тялото си и гръбначния си стълб. Ще се видим в следващото видео. Абонирайте се за канала на DesktopBG, натиснете камбанката. Чао и до следващия път!